Термопомпата е устройство, което може да осигурява отопление, охлаждане и топла вода. Тя абсорбира и преобразува безплатния възобновяем топлинен потенциал на природата. Въздуха, водата или земята в полезна топлинна енергия. Около 3/4 от енергията, която е нужна за задвижването на термопомпата, бива добивана напълно безплатно. За останалата 1/4 е необходимо внасяне на допълнително количество външна енергия. При положение, че се задвижва отделено електричество, например от фотоволтаици, термопомпата би могла да използва 100% възобновяема енергия за своята работа. В такъв случай оперативната енергия, нужна за нейното задвижване, е изцяло въглеродонеутрална. Произведената топлина може да бъде внесена в жилището по няколко различни начина. Например, чрез въздуховоди, чрез водна система за подово отопление или чрез обикновени радиатори. За осигуряване на нуждите ни от топла вода, термопомпата би могла да загрее и резервуар, чийто капацитет може да достигне до няколко стотин литра. За всеки киловатт час електроенергия, консумирана от термопомпата, се генерират до 5 киловатта топлинна енергия. Термопомпите спестяват разходи и до голяма степен ни защитават от флуктуациите на цените на фосилни горива.